Това е било старата административна сграда и вътре имаше толкова много артефакти, такива статуетки на Ленин, портрет на Георги Димитров, трудовете на Тодор Живков, включително и един голям кашон с около 200 тетрадки, еднакви, изписани с молив "Ние виете билот" в стаята на главния счетоводител. Много беше интересно като така вътре. А какво стана с тези артефакти? И за толкова години част от тях раздадахме, подарихме на приятели. В момента бяхме тръгнали да правим някакъв ремонт в сградата и се налага тя да се изпразни и изчисти съответно. Те нямат някаква сериозна стойност, нито художествена, нито сентиментална чак толкова, но просто са любопитни неща от... Вино? По смисъла на закона ли? Вино е за мен нещо много повече от просто една течност, в която има алкохолно съдържание. Аромат и цвят. Това е един, ние като го произвеждаме, това е един израз на нашето отношение към живота, защото нашата работа е нашия живот. По този начин ние правим това, което ние мислим, че е правилно. В този смисъл, виното, което ние сме направили, това сме ние. Това е нашия, как да кажа, трудно е да го формулирам толкова просто. Това е нашето отношение към света. Ние показваме това, което можем да направим. Оценката, която получаваме обратно, също е важна за нас, за да може, ако нещо бъркаме, да се коригираме, т.е. и да се адаптираме. Т.е. ние да правим това, което на нас ни харесва, и то по начин, по който да се хареса и на останалите. Защото ми се иска, като правя вино, след това да не си го харесваме и само ние. Трябва да се познаваме. Във времето, понеже се занимавахме с различни дейности, с земеделие, добив на инертни материали и лозарство, и в един момент установих, че да се занимавам с правенето на вино за мен е изключително предизвикателство и удоволствие. И малко по малко това започна да ми става основното занимание, основната дейност. Развиваме се то, всъщност ние започнахме от много малко производство. В момента сме разширили, може би, 5 пъти дейността си, и всъщност това разширяване изисква и все повече време и повече енергия. Така че обстоятелствата, така ли, че се наложи да се занимаваме основно с това производство тук с тази винарня. Наистина е изключително приятно, динамично, творческо, обсебващо дори да правиш вино, да работиш целият този процес от гроздето до бутилката, до пазара. Това е една магия, която само който не е минал целият този цикъл, целият този процес, може би той не може да го усети толкова пълно, но това вероятно е валидно и за много други професии, но за мен това е нещо, с което искам аз да продължа, да се занимавам, да работя, и усмивките на доволните клиенти за мен са една сериозна мотивация
да продължаваме да упорстваме и да се борим с всичките незгоди по пътя. А кой е най-вълнуващия момент, когато правите вино? Не знам за невълнуващ такъв. Не мога да се сетя за невълнуващ. По-скоро появата на гроздето във винарната и след това крайният продукт, който излиза в другия край на цеха, готовата бутилка, това са милиони технологични подробности, съобразяване, технологичен процес, който е свързан с изключителен контрол, наблюдения, анализи и всичко това е част от процеса винифициране. Тук няма как едно нещо да е по-вълнуващо от друго, защото целият процес и целият цикъл е една магия. Което се случва благодарение на невероятните усилия и упорство на целия екип, който е 3 човека и половина. Кой е половината човек? Вероятно аз, нали? Имайки предвид времето, което прекарваме в разговори по телефона. Иска да кажа в самото производство. Аз работя също в избата, като всички останали. Мия касетки, мачкам грозде, работим с помпите, прехвърляме, филтроваме, бутилираме. Аз участвам в тези процеси непрекъснато, защото няма как да става дистанционно по телефона и да се случват нещата така, както на мен ми се иска, ако не участваш пряко в този процес, ако не опиташ гроздето, ако не опиташ ферментиращото вино, ако не сложиш сам тапата на тая бутилка. Това са неща, които ако не ги правиш ти лично, ти си встрани от този процес, също ти встрани си от виното, може би. Да, тук в селото, през което минахме Цонево, то е много живо село, към 1500 човека живеят и намираме работници основно от там. Имаме 4 човека, които постоянно целогодишно са на работа и по кампании, по време на резидба и гроздобер, около 20 човека някъде работят. В момента има едни жени, които правят зелена, махат част от листата на лозето, да може да се огрява по-добре от слънцето. Те работят в другия край, ще ги видите. Реално са си тук от селото, което за мен лозарството е един от начините да бъдат живи българските села. И ако се стимулира добре, ако се работи за развитието му, реално може да бъде, и то си е естествен поминък на хората в района от векове. Много ни е трудно, особено в тая година, е голяма битка с тревата, но по съвет на италианците твърдят, че за сега на този етап от лозето е по-добрият вариант. Реално не концентрираме някакви химии в самото грозде. Максимално гледаме да го гледаме щадящо. Това е Каберне Фран. Той е 2 клона, единият е малко по-високо доловен, другия е по-ароматен. И в комбинация между двете получават много хубави вина. Ще видите долу. Много от хората, които идват, не очакват, защото ние сме почти на границата между Северна и Южна България, че в Северна България реално може да се получават така наситени, концентрирани, добри, мощни червени вина. Като за сега Каберне Франа ни, мога да кажа, че е звездата на лозето. 1 декар лозе получава същите субсидии като декар жито или слънчоглед, което е нереално. Реално тук се влага много повече труд, много повече ръчен труд и би трябвало да има някаква разлика за това нещо. Излезе по-добре да си купя собствен булдозер, защото тук целият терен беше храсти, беше долове и винаги в един от най-напечените моменти нещо се случваше с тази машина. Или се чупеше двигател, или скоростта кутия и като свърши работа реших да си го оставя тук, да така за спомен колко трудно е било, да не забравяме реално откъде сме тръгнали и какво се е случило. Като един такъв спомен от миналото, как точно сме
сме създали лозето, защото наистина създаването на лозе е много, много голям труд, епичен, мога да кажа. Казаха, че били от питоси за съхранение на вино. Това също. Тия камъни, между другото, всичките също са от лозето. Много интересни и различни. Виж, това прямо прилича на някакъв уред. Такъв инструмент. Всъщност тази керамика доказва, че от векове тук има Да, богатство. да. И това си е ясно, да. Това едва ли някой спори за това нещо. Просто нашите земи са пропити от история. Ще ви сипя и опитате франа, който е почва. Опита ли от това меро? Да, супер е. Нали? Много Супер е, много е нежно. Да, много меки танини. Киселините му са добри. Аз това много ценя в едно червено вино да... Щом си вдъхновено Тоскана. Да. Аз ви давам да опитате 2 варненски мискета, 2 лимята, 1 розе и 1 совиньон блан. Да, само горе сега се включим да ви дам лимята. Охладете си ги, знаете. Това всъщност не изглежда много впечатляващо на камера. Не изглежда много впечатляващо на камерата. За жалост, това, което ни липсва е нашия маркетинг, нашето самочувствие и нашата история. Как така ни липсва нашата история? Липсва и нашата история, защото когато се стане въпрос за България и за вино, всеки започваме от траките, нали, че България е една от най-древните държави, че тук започва да се... Траките са първите хора, които са правили вино, съдове и така нататък, още се откриват и всичко. И се свързва с това нашата история, но никой не си дава сметка, че това винаги е прекъснато през годините и няма приемственост. Така че траките, славяните, прабългарите, когато са правили вино, после са дошли едни 500 години, когато не е се правило вино в България официално, повече се прави домашни вина вкъщи, нелегално, както и продължава. Ние имаме повече традиция в правенето на домашни вина, непрофесионално, отколкото правим професионално. След това влизаме в 20 век, започват малки лозови стопанства с малки изби с много добро качество, защото самия, така да кажа, нали, теруар, т.е. климат, почва, релеф в България е много подходящ за висококачествени вина. Започва да се правят много качествени вина, след това идва времето на колонизма, зачерпват се тези малки изби, правят се големи лозови стопанства, големи винпроми, пак започва България да бълва сериозно количество и да има доста добри успехи в правенето на вино в световна сцена, но отново това се зачерпва и както си говорихме, 2000 година всичко започва от начало с правенето на малки лозови стопанства, унищожават се големите и правенето на малки изби, които малки изби имат история от 15 години. 2008 година и понеже работихме с него, той ми донесе няколко щайги от сорта Гергана, които си ги гледат вкъщи. А сорта Гергана е правен 72 година, мускат от нея с димят. Не е много родовит и не е гледан правилно в старите лозя в България. И когато става този рестарт на лозарството, никой не се застъпва за сорта, защото казват, този сорт не успява да озрева, няма потенциал в него, но те просто не са гледали правилно лозото. И Иван е видял, че домашни условия, когато си гледа лозото както трябва, се получава много добро качество и че дори в домашни условия виното става добро.
Така че 2008 ми донесли някакви щаги, направихме в една 10-литрова стъклена дамаджана. Събрахме се и му казах, дай Валя, наистина сорт има страхотен потенциал, започни да го работиш. Но се оказа, че единствените лози в България, които може да се вземе материал, са неговите. Съответно и в света, защото това няма никъде в света този сорт, той е български сорт. Така че той от няколко лози, от самите калеми и пъпките, създаде първи 1 декар защото от една пъпка да направи сложистка са нужни 3 години, тази лозичка да даде плод още 4, така че от една пъпка, докато стигнеш до плода, минават 7 години. И от няколко негови лози, той през 2011 направи първи 1 декар, който първи му гроздобер съвпадна с 2015 в откриването на избата, може би и не случайно. Така че от тогава всяка година той възражда сорта от нашето насъждение, пъпка по пъпка, декар по декар. Вече имаме 25 декара от сорта Гергана и сме единствените в света, които сме го запазили и го работиме. Сорт, който така стана и визитна картичка на Цареврод, когато стана въпрос за Гергана, веднага всеки асоциира с Цареврод. Така че това е основата и историята на Цареврод, Иван и неговото семейство, с тази работа, която са свършили тук за 20 години. Тя очаква, защото погледнато реално, този ред никой не съм занимавал с пилен, не съм го уважавал от началото като питие. Нали, някак сте им беше странно, той пилен, отрицателно мнение имах за него. Ама после като мина, като поотраснах малко, като пробвах тъй хубав пилен 2-3 пъти, викам, той е хубаво питие. Викам, аз живея в Осмар, даже като обикалям, защото се случва да обикалям много из България, и ме питат откъде си, като кажа от Осмар, пилен, там правите ли пилен? В началото им като кажа, не, как няма правиш пилен? И ми става неудобно. И после се викам, чакай да видим този пилен, каква му е толкова сложна рецепта, как се прави този пилен? И се оказа, че наистина е много сложна рецепта, защото никой не я дава. И пак казвам, рецепта съм достигнал самича, която имам в момента, никъде няма тази рецепта, никой не я прави по тази рецепта, която го прави. Заради това, навярно, се получава и добър пилена. Билките, ето виждате, цяло лято събирам билките с кутии, са пълни с билки, като се изсуши тук на масичката и се прибират кутиите и го прибирам после за есента да е готово. Откъде не събирам билки? Тук от село събирам, от Рила събирах тази година, защото като я на Рилска манастир, там някои билки са по-чисти и по-късно цъфтят. Тук като ги отърват, там си ги наваксам. И другото, като вземеш сега високопланинска мащерка, тя аромата е съвсем по-друг. Тук се носят легенди, че едно време лозята на Хан Крум са били даже. Може. Не съм чувал чак такова, но пък той Осмар по-късно се развива като винарски район. Осмар е едно село с много голяма история, още от древността. Осмар значи означава кожар. Тук нагоре има, къде е бил Силосмар, те наречени, там е къде е било старото селище. Там е било духовно развито, имало 7 църкви, скален манастир има отгоре, скални църкви има много, даже цялото Шуменско плато има 20 скални църкви. А тук има 2 скални църкви с килии отстрани, където е било доста така напред духовно, не само материално, но и духовно. Това е пък. Виното, да не забравям, че е с основна част от богослужението, от литургията, където това е кръвта Христова. Няма как да не може свещеник да прави червено вино хубаво. Това просто е... някои свещеници им се отдават други работи, но той трябва да може да се прави такова червено вино, за да може утрешния ден сам човек да се произведе си вино, което да служи литургия най-малкото. Не най-малкото, това е основното. И разбира се, да развесели компанията, като се съберат на маса. Пригодихме за стаи. Да.
Едно човек като старее, като птиците, като рибите, се връща откъдето е. И костенурки, ние, хора и т.н. Плюс и винаги е било намерението. 6 месеца тук, 6 в Щатите, защото зимата тук е скучно, лятото във Вегас е скучно, тъй че най-доброто от двата свята. А какво? 10 години стават най-известните от двете страни. Майка ми и баща ми са... Дядо ми е единия, на баща ми бащата, да речем, прави масово вина за пиени и най-вече за едно за Германия. Правят ги в тия 1000 литрови бъчви, натоварват ги на влака и заминават. Правят нови бъчви, всичко отново. Бързо пиени, как го наречем, тейбъл вайн, за бързо пиени. Други ми дядо прави вино на високо качество, по-малко количество, но много по-високо качество. Тоест, който е агресивния, го запряха веднага в Белене. Другия дядо не купуваше толкова много земи, не се разширяваше, събираше материали, с които може да се изкупи разни жълти такива неща и никой не влезе в затвора. По него време, нали, всеки, който е успял нещо, е враг на народа, на вратата пише с боя и т.н. Народен враг. Нямах намерение да правя въобще вина. Да я казах, вкъщи всичко е направено. Вие минахте отстрани и видяхте. Там са лозята, мазата долу, къде да ферментира. Всичко е направено, обаче неспокойна душа. Малко ще направим, малко и сега по нещо продължаваме и продължаваме. Ако влезеш на Google преди 8 години, виж какво е. И айде 8 вече се прави нещо, но преди 10 е абсолютна джунгла. Изоставени лузя, абсолютно от джунгла. Ме не прави се от собствено удоволствие, но от собствено удоволствие търсенето се увеличава. Хората почват с добрия. Хубавото винаги си има привлекателността, желанието хората да го имат. Тъй, че всеки е роден да търси по-хубавото. Тъй, че като дойде по-хубавото, той се стреми да го вземе. Той нещо се буди живота много наоколо, защото идват и казва къде работиш, аз що ще работя, колкото иска да пие едно кафе, викам да, обаче 2 лева. Ще дигат стачка, как долу селото е 45, пие го там. Събере стотинка, опита го вала. Също за виното, също за ракията и вече почва да работи. За да има по-хубава ракия, по-хубаво вино, по-хубаво кафе, разбира, че разликата е неговите ръце. Звук има, не? Ама аз не ви снимам вас. На наша хотима машина почти ти. Господи, позволите вие да дойдем и се почакаме да кажете на
Thank you.